Какво става, хора? Аз съм прото Доно 007, обаче се играя с някакъв ник Курбехдас. Курбехдас, някакво такова. Купих го от едно момиче. И нали това е. Някакво странно име за момиче. И за това. Чакайте. Опа, бъркахме. Така. Това е Godcraft, много як сервер, просто админите са някакви такива печени, поне той е SkyDOS Kit, той има и един още SkyDOS Kit, някакъв 3.2.0 или какво беше, той е много отвратителен админ, обаче той е SkyDOS Kit, само където е много печен, нали, направите сега, но се бава просто. Това тук ми е малко развитие, много малко, аз имах и още, обаче давах на тая 21 тай. Това са, те са от евента, това причухах от евент някакъв. Значи, този меч беше на тът да го причухах с този лък. Представете ли си колко да е неопасно влизам и той стои ми гледа, нито ме бие, нито нищо. Тук е малко такива ябълки, малко легендарки. Тук ще ви покажа къщата ми. Обаче няма ви покажам координати, естествено. Защото да не дойдете тук да ми разгревате. Бе, то не че е голямо, ама какво се прави сега? Ето, тук има малко още неща. Форченки тук, така. И тук някакви простийки. Чакайте сега. Ой, защото да го рекламирам, нали, че да знам да получа това рекламатор или какво е. Спална е малко грифън. Къде бе? Мъгъл бе? О! Какво са грифали? Ти така не разбрах. Къде бе? Къде бе? Тук. Къде? Абе, къде са бе? Само аз не го виждам. Вероятно го е гриф. О, абе. Печах сега. Много е симетрично. Абе, няма нищо. Сървъра е як, PvP, значи... Мисля, че не е постоянно онлайн. Не. Няма че не. Той ако си даде админа, ако си даде това, ще го остава долу в описанието. Ако ви харесат моите клипове, абонирайте се за мене. Тук се тия самолет. Ако ви харесат, нали, абонирайте се за мене, лайквайте и канете хора, защото всяка вечер от 8 часа има евент. Тук има фри ранкове, сега ще ви покажа. Админите няма... Да, тук за админите те си прочитат rules, не искайте опитен с ранг ban mute kick е равно на ban mute, нали, не псувайте в чата равно на mute kick, не използвайте хако е равно на temp ban, нали, перно ban, няма че не, тук е ban. Грифа е позволено и забранено да грифате ларпове, то не че можем. Тук админ, това, да, ето, 321, той е отвратителен админ, да не се обижа. Браво. Ако е наистина, сори, човек. Чакайте, има LARP Free Ranks. LARP Free Ranks. Да. Free Ranks. Значи, това тук сега, Free Ranks са ти PvP бос, това трябва да убиваш много хора и да си първи там, нали, тук ви се появява едно ранкче, едно топче, нали? Тук рекламатор, тук трябва да направиш клипа, в който аз правя, нали? Тук е GoTuser, това трябва да викнеш 10 човека и не знам къде пише, да, ето тук пише ти какви получаваш, feed, nick, feed, hell, nick, kit and more,
хубаво на PvP бос, защото има трепер и това е яко. Ако юзерите и това. Име наистина този път сега. Ако ви харесат клиповете, абонирайте за мене. Това е от мене. Чао, само да кажа тук. И нали след малко ще кача клипа, ще го пусна в сервера, на админа да му хареса. Много е печен. И ето, вижте да ми добре, чао.